Здравейте хора от VBOX 7 и от YouTube. Аз съм всъщност Злато ми профила с различни имена. BTNT в VBOX и Creeper 12 Gamer в YouTube. Ще ви покажа как да си направите клипа по-бърз. О, фак. Само да намеря един видеоклип. Към например. Тук имаш ли нещо? Там е... Фак. Ще взема нещо от към тази сета. Ето този, например. Анонимни с пижами. Този клип го има с Лямакао. Посетете профила, линк ще му е отдолу. Както и да е да започва. Клип спид. Важно е да ви е така. И... Добре, да започва. Вижте. Така е по-бавно. За първата си простотия в Майнкрафт използвах ето такива. Но в Майнкрафт изпитания използвах ето това. Добре. Ама тук пише, че новия клип спи е само... Може да го гледате само след като клипа е сложен в сайт, нещо подобно. Означава, че тук сега не можете да го слагате, но сега това не е важно. Ще го гледате бързо, когато го качите в YouTube или в VBOX. Надявам се да съм ви помогнал. Профила на Лямакао е отдолу. Facebook страницата ми и профилите ми. Благодаря, че гледахте. До скоро. This is Sparta!